Аз май съм бременна. Аз съм бременна, трябва. Бременна. Май ще раждам. Раждам. Здравейте, аз съм Миленчо. След началото. Ау, ще ме обгазиш, бе, лайнар. Ама ти си ми майка. Да, знам, но те обиждам, защото си грозен. Жена! По-леко, бе, кретен. Ти що, бе, кретен? Добре го каза. Мълчи, мохла. Добре, ще мълчи. Но ако и ти мълчиш, какво да правя аз? Кико? Аз ли да мълчи, бе? Грозно. Пау. Я не ме удрай. Я не ме удрай. Чули? Разбрали ли ме? Окей, разбрахте. Добре. Айде да ходим на кино. Ай. След 1 час. Абе, то си много тъп, бе. Сега ще ти покажа моята нова сила. Ще телепортирам. Оттам ще съм. Ето там. Пим. Та-да! Бе, то се може да телепортира. Да, ти не знаеш ли? Знам. А ти знаеш ли? Знам. Добре. Окей, ние сме много тъпи. Заедно на кино. Абе, в киното дали има толкова места? Много ясно. Аре, хубаво, да ходим. Жипи. Айде, хубаво. Може да правим един. Заправихме 2. Айде да ходим. Жип. Абе, филма много тъп, бе, майна. Окей, айде, ще да си пуша фасолята. Бе, ти имаш ли? Да. Как те ги разрешиха? Ти си пълнолетен. Не е вярно. Добре, щом не си пълнолетен, искам да отидеш в стриптиз бара. Тон. Окей, тихо. И той тръгна по своят път.